Здравейте хора, в нашото видео ще ви покажа как да си сложите тапет на компютъра си на Windows. Да започваме. Отваряте Google, но не го отваряйте цялото, след малко ще ви покажа защо. И си изберете нещо от търсачката, някаква картинка. Аз вече съм се избрал, цъкате на картинката, която искате. С ляв бутон на мишката задържате и вместете от тук и ето го. Вече ви е запазено. Сега не ви трябва вече Google и вижте. Задържате десен бутон на мишката. Задържате десен бутон на мишката, пускате и ви излизат няколко опции, по-скоро са доста. И избирате Set as Desktop Background. Цъкате го и ето, изглежда ви картинка. Това вече не ви трябва. Слагате го в кошчето, но може да ви потрябва ако нещо ви стане с картинката. Надявам се видеото да ви е било полезно. Чао на всички!